Какво? Някой ще ме види ли филиите? Хайде сега толкова си. Какво? Много хубаво си. Айде, че ме умоляха. Какво? Ръцете ми умоляха. Аз снимам клип. Клип ли? Да. О, готова ли си там? Тако, сигурен ли, че няма да ядеш? Аз отказах от това твърдение. Кога? Аз внесох хляба вътре. Ема аз... такива. Какви такива? Хлебче искаш ли? Няма да яде баща ти. Много е хубав на Габи някакъв. Да, много е хубав на Габито. Може ще печем ли още? Аз го внесох вътре. Аз ще повече, айде ще едем от позначеното време. Добре. За кафето да влизам ли? Да. А? Да. Диде, мажете. И се го качи на Ейсбук. Ако е що? То се записва. Ще виж къде ще го качи. На Ейсбук. Ейсбук е не знам какво се казва, качване или какво се казва. Ох. Диди, леко ако можеш да увеличиш музиката. Леко. Да. Благодаря. Благодарим. Делите, драги, че няма. Тя от друг страна ще. Леко дай си филийката. Диди, то с кой беше? Не гледай. Чарли ли е това? Шаги! Чаги? Шаги, Ш. Ти като питаш, то с кой беше, значи ги знаеш. Не знам как се казва. Не го знам. Ще ги качи дитка. Кажи го както трябва да бъде, както го каза преди. Кое? На Избук. Дитка после ще я качи на Избук. Готови ли сме?